La la la. Nazile, iyi ki doğdun Nazile. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazile. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Nazile, iyi ki doğdun Nazile. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazile. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Nazile, iyi ki doğdun Nazile. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazile. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Ева, ето тук, ела, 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 ето тук, ето пръщи.
Браво! Я сега ми дърпи ухото. Я тук дърпай. Дърпай здраво, дърпай, дърпай. Ау! Ау! Я ми дърпай ухото. Ау! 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 Какво беше? Ти ли? Добре, и на тебе, да? Искаш още едно? И такова. И така. И така. И това е така. И после обратно. Това е така. И на сам. И правим и така. Па-па-па-па-па-па-па. Много яде. Ръцете горе. Ръцете горе. То така. Ръцете горе. Нема да е. Успихни се. Дай пърти. Пампер, да, пампер. Пампер.
Гащи, да. Ама големи и шарени. С цъпчета, розови, нали? А, така. Да. Ето, чакай, ето къде изкарам още. О, сега, какво ще направим? Ето, какви ми? Ще направим едни готини подаръци. Алка, за пара. Не виждам. Я отмихни. Я дай пец. Дай пец. Дай. Пец. Чак, силно. Изглъп. Ау! Ау! Пет! Дай пец. Господин Мутко! Господин Мутко! Там има маса. Има шарапи, има бандес, има шибарни. Много съм смешен. Какъв е този странния там? Айди! Уста? Един уста и един шестьон. А пък ти си купи зъби и уши. Ти си един, една такава... Ти си господин готина прическа. А пък ти си чишка. А пък ти си пиперка. А пък ти си лутка. Ти знаеш ли какво си? Ти си пържени чорапи. Знаеш ли какво си? Аз съм таратор, казах ти съм таратор. О, да, изкара съм, да. Ето към много скара има сега. Ебе, слишнаш ли? Кебаб ще ти припипа, да? Айде, че бъде. Ah, tu gosta? Ah, tu gosta? Ah, tu gosta? Ah, tu gosta?
Gel buraya, gel buraya. Dayan aka. Dayan aka. Dayan aka. Dayan aka. Pompa. Gel pompa. Ha? Ha? Açu! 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 Vaa! Seni ödedim oğla. Bak o sana. Ha! Afayı ödeye. Haydi, это за погода за тебя. Ама фаста что ли? Али фаста. Фаста! Али, фаста! Али, гадёк! Pom pom pim pom pom. Pa pulo pa pom. Pa pim pom. Эй, не меня по улице. А ве, ты скажи, что мне здесь по луна? Да что мы выйдешь? Не меня по луна. Там у меня теперь кам носа. Да тебе все равно, да? Come si? Tu sei un grande.
Hai de-o două, minunate!
Taki taki rumba, taki taki, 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 taki taki rumba, taki taki,
besito, bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Çık.
Haide, oturu-mi și...
Tete. Tasia, narežem? Thank you.
Yo!